Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на Светла сряда, 27 април. В началото ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Мъже от Петрич и Сандански пострадаха при ПТП на автомагистрала Струма. Днес се даде началото на проявите, посветени на празника на град Сандански. С нова придобивка може да се похвали вече клуба на пенсионера в село Габрене. Заслугата е на младите добротворци от гимназията по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров. Поредица благотворителни инициативи се провели учениците на профилирана гимназия Яне Сандански. 1200 участници и ръководители ще посрещне Петрич в рамките на тази годишното 23-то издание на националният конкурс Южни слънца. В Петрич ученици от три училища съчетават знанията си по математика с възможността да се научат да играят билиард благодарение именно на тях. С флашмоб детска градина Пролет Сандански отбеляза 50 годишен юбилей. Това мъже, 25 годишен петричанин и 63 годишен санданчанин, пострадаха с охлузни рани при пътен инцидент на автомагистрала Струма вчера следобед, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР. Происшествието е станало около 16 часа в района на детелината на автомагистрала Струм, отклонението за град Петрич, при наличие на пътен знак забранено завиването. Товарен автомобил с 47 годишен водач от град Сандански е завил наляво към паркинг, като в същият момент движещ се зад него лек автомобил, управляван от 25 годишен петричанин, се блъска челно. В резултат на удара товарният автомобил се удря насрещно в движещ се друг лек автомобил, управляван от 63-годишен мъж от град Сандански, след което с порезна рана в областта на главата е пострадал водачът на товарният автомобил, а охлузвания в областта на главата е получил водачът на лекият автомобил от град Петрич. След извършен медицински преглед, двамата мъже са освободени за домашно лечение. Пробите за наличие на алкохол в издишания въздух на водачите на трите автомобила са отрицателни. Традиционната колоездачна обиколка, организирана от Община Сандански и Сдружение Пирински Орли, постави днес началото на проявите, посветени на празника на Сандански. Тази година той ще се проведе в два поредни дни, а участие в днешната колоездачна обиколка записаха около 20 велосипедисти. С колоездачна обиколка на Община Сандански се даде старт на празничните събития по повод утрешния празничен ден на града. Една от традициите, свързани с празника на града, е именно велопоходът, който се организира от години. И тази година той е организиран съвместно от Община Сандански, Сдружение Пирински Орли и спортно училище Пейо Яворов. Официалният старт на обиколката бе даден от кмета на Община Сандански Атанас Стоянов, а ето и какво каза той пред нас. Току-що стартирахме с традиционната ни колоездачна обиколка от децата на Сандански по пътищата на Сандански във връзка с предстоящият ни празник на град Сандански. Това е една отколешна традиция, която спазваме, обогатяваме, развиваме децата от спортното ни училище. Практикувайки любимия си спорт колоездното, днес ще направят една почетна обиколка на града и след обяд заедно с тях ще посрещнем и иконата, която пази нашият град, така че пазим традициите и ги обогатяваме, разбира се. И най-вече с нашите деца. Колко бяха участниците в днешния велопоход и какъв е маршрута им? Десетки са децата. Ще минат през град Сандански, ще минат през по-големите населени места на общината. Традиционно осигурили сме всичко необходимо. Полицейски органи, всичко свързано с тяхната безопасност, така че това да бъде един малък празник и за колоезенето, и за спорта, и като цяло да положим добро начало на бъдещите културни, музикални и спортни събития, свързани с нашия празник. Атанас Стоянов поздрави и всички жители и гости на града по повод утрешния празничен ден на град Сандански. Освен традиционните неща за здраве и за добруване, всъщност всичко друго от куртуазия. Най-важното е да бъдем здрави. Да бъдем здрави, да се уважаваме, да обичаме града си, да го пазим, да го развиваме, да работим за неговите бъднини и за напред, така както до сега, за да може наистина Сандански да бъде такъв, какъвто всичко го желаем. Красив, добре уреден и с добри бъднини и за напред.
С нова готварска печка разполага вече клуба на пенсионера в село Габрене. Придобивката е благодарение на проектната инициативност на ученици от гимназията по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров в Петрич, които включват именно това подгорско село за утвърждаване в свои проекти в туристическо отношение. Партньор на Златаровци е клубът на пенсионера в Габрене. Жените от клуба обещаха да приготвят характерни за региона ястия и да има възможност туристите сами да участват в кулинарния процес. Продължава партньорството с конкретни резултати между гимназията по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров Петрич и клуба на пенсионера в село Габрене. Усилията на златаровци повече от година са насочени именно към популяризиране и утвърждаване на туристическа дестинация Габрене посредством участие в различни образователни проекти. Участията са повече от успешни, видно от изпълнението на дейностите. Поредната закупена нова печка за клуба на пенсионера в подгорското село, която да даде нов подтик за кулинарният аспект на туристическата дестинация. Отново по направление вече втори проект, вече с по-предприемаческа насочена, не толкова благотворителна. След закупване на хладилник закупихме и печка за бабите, за да могат да готвят и да посрещат туристи. Като първата група, която организираме вече официално, ще е за 13, 14, 15 май. Ще дойдат туристи от София, от Гоце Делчев, от Сандански. Като основната идея е да се популяризира селото и да продължиме всъщност да подкрепяме финансово пенсионерите от да създадем социално предприятие. Стъпките, които направихме, са наистина доста напредничави. Не всеки би се заел с подобна инициатива и вече не толкова благотворително, а колкото всъщност да се помага за развитието на туризма в Подгорието. Коси, популяризирането на дестинация Габрене, ти така беше и автор на филм точно в тази посока. Смяташ ли, че е добра изходната точка или ще се работи още и за надграждане? Ами първо здравейте от мен и Христос Воскресе. Със сигурност ще работиме много с тези усмихнати лъчезарни баби. Усмивката, която видяхме и предния път за хладилника и сега за печката, е изключително голяма. И целта, с която го правиме, е това място да стане все по- и по-популярно. Какви са предимствата на село Габрене в туристически аспект? Ако аз съм жител на община от Северна България и ви питам с едно изречение, как бихте обобщили? Най-вече основата на цялото ни социално предприятие всъщност е вкусната храна, уникална, характерна за Габрене. Това са, разбира се, сърмичките с бутима, млеченика, ракарника, лунето. Неща, които може да се срещнат само тук, с домашно приготвени ястия, с биопродукти. Наистина е изключително приятно за човек, който примерно е от голям град и иска да хапне нещо вкусно и да е в една спокойна атмосфера, не толкова забързана. И сега жените от пенсионерския клуб ще имат възможността вече на място колективно да готвят всички тези неща? Точно така. Това всеки, който иска, може да заповяда на 13, на 14, на 15 и да опитат тяхните неща. Благодаря. Също така подготвяме и кулинарни работилнички, т.е. самите туристи като дойдат да могат да приготвят ястията с, разбира се, бабите, разбира се. Мисията на златаровци ще продължи, а искрената благодарност към тяхната проектна инициативност изразява и председателя на пенсионерския клуб в село Габрене Лидия Самарджиева. Огромна благодарност. Те са ни най-силните партньори и ние много-много благодарим, ама и се радваме, от сърце се радваме, че млади хора проявяват интерес точно към тия социални групи, както сме ние пенсионерите. Покланям им се за техния ентусиазъм, за техното как развитие и в социален аспект, а и отношението им. Това много е радостно и много е добро. И това означава, че ние абсолютно разчитаме на младите. Не казваме като други пенсионери, те са млади. Не, на младостта е бъдещето. Ето такива момчета, такива момичета, благодарим огромно. Огромна благодарност. И сега, страхотно. За това, ние сме наредили до вечер от 5 часа, ще изпращаме по традиция Великдена и тук сме наредили яйчица и козунаци, с които ще почерпим всеки, който е дошъл, а има един кръглия, който вие ще ги снимате с яйцето среди. Това е Великденчето. Това стои на масата трите дни и на края на Великдена вече се раздава.
така ще бъде, който дойде, ще го почерпим. И вече изпращането на Великдена е това. Отваря се стопанската година, отваря се социалния живот, ще има сватби, ще има кръщенета, това, което не е било през постите. Продължаваме с удоволствие да следим поривът на младите хора още от ученическата скамейка да дадат своя принос за развитието на Петричкия регион като атрактивна дестинация в туристическо отношение. Поредица благотворителни инициативи са провели учениците на профилирана гимназия Яне Сандански в град Сандански по повод патронния празник и Великден. Част от събраните средства са били дарени на нуждаещи се възрастни и ученици. Друга част отиват в подкрепа на Александър Александров, който ще участва на световно първенство по лека атлетика за хора с синдром на Даун. С инициативи, част от които благотворителни, профилирана гимназия Яне Сандански, град Сандански, са отбелязали своя патронен празник и великденските празници в края на миналата седмица. Все още е била идеята на ученици и учители да направят нещо, с което да зарадват както жителите и гостите на града, така и хора в нужда. А с една част от парите са решили да подкрепят своя бивш ученик Александър Александров по пътя му към световното първенство в Чехия. Ето и повече за проявите по време на празниците от директорът на училището Снежана Николова. Седмицата измина с доста благотворителни инициативи. Започнахме с представянето на първата стихосбирка на нашия колега господин Владо Станоев, която се проведе в базиликата в град Сандански. Неговата стихосбирка е с лирическото заглавие «Любов с цвят на кукиче». След това в четвъртък, преди великденските празници, имахме благотворителен базар. Събрахме 2000 лева за Александър Александров Сашко, който е включен в националния отбор по лека атлетика за хора с синдром на Даун и ще вземе участие в световното първенство. И другите средства, които събрахме, ще бъдат дарени на абитуриент в нужда и на родител, който също се нуждае от средства за лечение. След което учениците от 8-ми А клас посетиха гроба на Яне Сандански. Чествахме 107 години от смъртта на нашия патрон. А цялото училище, всички ученици и преподаватели се поклонихме пред паметника в градинката в нашето училище в същия ден. В събота, когато чествахме 23 април, Световния ден на книгата и авторското право, нашите ученици подариха 500 книги на гостите и гражданите на град Сандански, а вечерта от 20 часа прожектирахме филма «Страстите Христови» в парк Свети Врач в нашия град, напълно безплатно, също за гостите и гражданите на град Сандански. Как се приеха тези инициативи от гостите и гражданите на града? Много добре, поздравления, въодушевени и ученици, и учители, и се поздравихме с светлите великденски празници. На каква тематика бяха книгите, които подарихте? Абсолютно всякакви. Имаше и детски книги, от български, чужди автори. Много бързо се изчерпаха детските книги. Много беше емоционално зареждащо за всички нас. Инициативи учениците и учители подготвят и за един от следващите официални празници – 24 май. В ход е подготовката на 23-то издание на националният конкурс «Южни слънца Петрич 2022 година». Организатори са Общински детски комплекс, Министерство на образованието и науката и Община Петрич. Сцената на градския площад ще посрещне стотици изпълнители в танцовото и певческо изкуство, както и в изобразителното изкуство. Тази година пленерът в националният конкурс «Южни слънца» отново ще се проведе в местността Рупите.
В 4 направления ще се проведе 23-тият национален конкурс «Южни слънца» с домакинство Петрич. Това са пленер, народно пеене, фолклорно надиграване и танцово изкуство. Като в танцовото изкуство участниците ще се състезават в 4 раздела – мажоретни танци, модерни танци, характерни танци, хип-хоп и брейк. Оценяването ще бъде в 3 възрастови групи за всяко направление на националния конкурс. Подготовката върви сериозно. Разпределили сме задачите на всички колеги. Изключително съм щастлива, че децата от Детски младежки парламент и този път ще ни помогнат много, защото наистина са големи, през годините са успели да се научат и аз съм много доволна, че имаме такива деца, защото в тези 2 дни работата ще бъде много сериозна, но както всяка година ние ще се постараем да бъдем гостоприемни домакини, да посрещнем над 1200 деца и ръководители, които ще дойдат от цялата страна и въпреки пандемията, която отмина, интереса всъщност и не въпреки, ами може би и заради пандемията, интереса става все по-голям. Имаме и нови групи и състави, които пристигат от различни страни на различни градове на страната. Доволни сме, изключително много, всички раздели са пълни с участници, като си има предвид, че всеки раздел има по много възрастови групи. Те започват от предучилищен клас, имат право да участват и свършват до 12 клас. Разпределени са така, че да могат всички да си премерят силите спрямо възможностите на възрастта, да не се дублират възрасти. Най-много сме доволни от факта, че дойде време, в което време в Южни слънца започнаха да се включват деца от Петрич. Ние, възпитаниците на Общински детски комплекс, по регламент в танцовото изкуство нямаме право на участие. Но пък сме щастливи, че наши петрички деца от детски градини, както и от училище Христо Смирнински, се включват и в пленера, и в пеенето. Госпожа Елена Димитрова на Хираклея и на пендарчета ще вземе участие с много деца, както и детски градини на Петрич се включват много, както и отбор на училище Христо Смирнински ще се включи смело в пленера рисуване на живо в на рупите върху платно, което си е трудна дейност. А между другото, пленера през годините придоби авторитет, защото малко пленери се организират в нашата страна. И то за деца, нали? Но въпреки всичко сме пример и вече усещам, че има поне още 2-3 такива в страната. А и най-хубавото е това, че идват и нови групи. Имаме група, която идва чак от Попово, група от Добрич и това ни кара да си мислим, че ни харесват и искат да премерят сили с всички, които в Южни слънца идват да светят с по-голяма сила, защото наистина ще бъде слънчево. Въпреки, че прогнозите на синоптик малко разочароващи, но ние ще направим така, че да изгоним дъжда. На 3 и 4 ще бъде Южни слънца. Какви са часовете като цяло на програмата, която ще могат да проследят жителите и гостите на Петрич? Официалният концерт по откриването и поздравлението от страна на патрона на конкурса, господин Комета Абръчков, ще стане на 3 от 19 часа. А пък всъщност самия конкурс започва още на 3 сутринта. В 10:30 е официалното откриване на пленера, а от 13 часа е официалното откриване пък на народното пеене. Т.е. това е второто направление. Вечерта от 18:30 от обичайното място пред хотел България се събират всички групи и започва огромно дефиле, което всяка година оглася Петрич с веселите деца и с прекрасните костюми, с които се явяват, след което ще започне концерта, а на следващия ден ще бъде изпитанието на всички деца, които се явяват в двете направления – танцово изкуство и фолклорно надиграване. Вечерта от около 19:30 започва гала концерта по награждаването на призьорите. На 3 и 4 май на сцената в Петрич ще се изпеят 45 народни песни, ще се изиграят 81 танца, от тях 35 модерни и 46 народни. Местността Рупите пък ще посрещне 37 художници от цялата страна в направление пленер. Всичко в националния конкурс Южни слънца.
В Петрич ученици от три училища – Средно училище Никола Въпцаров, Четвърто основно училище Христо Смирненски и Първо основно училище Кочо Мавродиев съчетават знанията си по математика и възможността да се научат да играят по-лесно билиард благодарение именно на тази математическа подготовка. Това се случва по проекта SmartPool на Европейската образователна програма Erasm+. Проектът е защитен от Българската билиард федерация. Част от занятията на учениците се водят и от президента на федерацията Георги Бошков. Проектът SmartPool на Европейската образователна програма Erasm+ обединява по един иновативен начин учебната дисциплина математика и спортната билиард. Припомняме, че разработването на конкретната методика беше поверено в ръцете на учени от Българската академия на науките, професор Чехларова и доцент Сендова. 60 са сега учениците, участници в проекта, излъчени от партниращите училища. Техни учители по математика са Йорданка Минчева на учениците от Средно училище Никола Въпцаров, Николай Таушанов на учениците от Първо основно училище Христо Смирненски и Заприян Кандиларов на учениците от Първо основно училище Кочо Мавродиев. Интересно и полезно е участието в проекта, казват децата. Математиката помага ли при билиарда? Ами да, защото трябва да отмериш градусите и какъв ъгъл, под какъв ъгъл да оцелиш топката. Да, много помага. И примерно на мен, както ми е любим предмет на математиката, и билиарда ми се струва също лесен и е много интересно и забавно. Значи, да се научиш бързо да играеш билиард, е важно да имаш така подготовка по... Да, трябва да имаш леки познания, така, гордо в математика. Помагаш ли на твоите връстници, които изпитват повече? Ами да, то е хубаво да помагаш на децата, които примерно е по-трудно, и аз съм щастлива да помагам на тях. Да. С какво ви помага? Ами да научим математиката и билиарда, да сме добри. Полезна ли е математиката при билиарда? Полезна ли? Да, много. Ами за да вкарваш трябва да е добре и да. Еми според мен да, помага. Еми тук разрешаваме задачи, тук имаше преди една задача тук с математиката за топките, подреждахме. Беше доста интересно. На мен също ми беше доста интересно. Миналия път се забавлявахме, решавахме задачи, които бяха свързани с математиката, и това много ми допада на мен. Значи и забавно, и интересно, и полезно е това. Да, и е и забавно, и интересно, и е полезно, защото ще ни помогне да играем билиард. Общо 10 учебни часа учениците ще практикуват в билиардната зала, обясни президентът на Българската билиард федерация Георги Бошков. Децата разполагат и с учебен помощен материал. Обучението им практически на билиардните маси е под ръководството съвместно на учителите по математика и на състезателите по билиард. Доста забавно, виждате каква обстановка да тук. Много сме щастливи и емоционални от това, което се случва, и се надявам така да имаме успех и в следващите години да имаме все повече и повече деца. Интерес още от първият учебен час, сега сме втори учебен час. Регистрирате ли от децата и напредък на билиардната маса? Напредък има, да. Те идват да си играят между часовете. Пускаме ги след часовете също да играят. Почват все повече да учат, така че се надяваме в края на проекта да имаме и нов шампион. Първото, което най-ново се радваме, че за мен игра е бил приятен предмет математиката, обаче тия дечица явно са харесват страшно много математиката. Много са весели, много са щастливи, като бяха тук толкова много деца на едно място. Честно казвам, не очаквах чак такова вълнение с такъв ентусиазъм да идват тук. Уви, опровъргаха ми се и отгоре очакванията. Надявам се всеки един урок да са все по-щастливи и радостни да идват и да се тръгват сега. За какво най-често ви питат? Какви са трудностите, които срещат при усвояването на тънкостите в билиарда? Ами всичко всъщност им е трудно, честно казано, защото най-малко една стойка изглежда на вид много лесно да застанеш така, съвсем не е така. На някои им се отдава повече, на други не. Но това е най-важното, интереса, и имат голямо желание, което със сигурност ще им е много по-лесно да се справят за напред. Изпълнението на проекта SmartPool на Европейската програма Erasm+ ще продължи до 15 юни, каза още Георги Бошков. С флашмоб днес детска градина Пролет Сандански отбеляза 50 годишният си юбилей с песни и танци, децата и учителите. Изненадаха и зарадваха родители и гости на Сандански.
Добро настроение и слънчеви детски усмивки озариха площад България в днешния ден. Поводът бе годишнината на детска градина Пролет. Юбилейни 50 години отбелязаха децата и учителите от детското заведение със своя флашмоб и зарадваха родителите и гостите на град Сандански, които бяха дошли за да ги подкрепят. Много емоции, вълнени и усмивки донесе танцът Русинка за всички присъстващи. В детската градина се възпитават и обучават 360 деца, разпределени в 13 групи. Екипът на телевизия Запад пожелава децата и учителите от детската градина да бъдат винаги усмихнати и да посещават с радост своя приказен дом, наречен детска градина Пролет. Остана да ви запознаем сега с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите 4 дни. Четвъртък. През страната ще премине атмосферен фронт. Вятърът в Дунавската равнина ще бъде умерен от запад-северозапад. Облачността ще бъде променлива. Минималните температури ще бъдат от 6 до 12 градуса, а дневните температури ще достигнат от 15 до 17 градуса, на запад до около 23 градуса. В петък ще бъде по-хладно с температури сутрин от 5 до 10 градуса, на места в котловините до около 3 градуса, а след обяд от 14 до 15 градуса и до около 19 градуса на места. Облачността ще бъде значителна, но кратки превалявания ще има само на отделни места и те няма да бъдат съществени. В събота ще има променлива облачност. Температурите сутрин и след обяд няма да се променят съществено спрямо тези от петък. Вятърът ще се ориентира от северо-исток, предимно слаб. Дъжд ще превали над и около планините на югозападна България. В неделя над планините ще се развива купеста облачност, но краткотрайни валежи са по-вероятни, отново само в крайните югозападни райони. Минималните температури ще бъдат без съществена промяна, а дневните леко ще се повишат и ще бъдат от 17 до около 21-22 градуса. Това беше по-важното от днешния 27-ми ден на месец април. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. Аз с още новини от Петричи Сандански. Ще се видим отново утре в познатия час.